Те хора днес къща закачваме с Стан на ния балон. Направо е гигантски. Да. Не си представяте какво готино нещо ще е В това. Унгария съм правил много неща за първи път и това е много трещото. Първо за първи път ходя на самолет, ходя на трамвай за първи път, ходя на влак за първи път, ходя в някакъв Леголанд за първи път, дори че беше пълна измама. Аз ходя в тези неща за втори път, освен самолета. Освен самолета съм ходил много пъти. Да, Балона много пъти. Много е готино. Направо. Стан живее във Франция, затова му Не живея в Франция, живея в България. Да, е пред си във Франция и иска да си вижда татко, защото са разделени с майка му и понякога отива в Франция. Ето го огромния балон. Сега ще се качим в него. Да. Обърни към нас да помахам с леля ти. Да помахни. Ще сме в YouTube. Да.